Уважаеми бъдещи осмокласници, с удоволствие се обръщаме към вас и вашите родители. Средно училище Христо Ботев, село Габаре, обявява прием в 8 клас в професионална паралелка с утвърдената професия готвач, която вече носи обновеното, модерно и привлекателно име готварство в съответствие с актуалните изисквания и кодове на Министерството на образованието и науката. Промяната е в наименованието, качеството, практическата насоченост и вдъхновяващата кулинарна подготовка остават отличителната ни сила. Учениците ще развиват умения за приготвяне на ястия, работа в екип, организация на кухня, модерни техники и креативност, всичко необходимо за успешния старт в кулинарния свят. Изберете професия, която съчетава творчество, динамика и реални възможности за реализация в ресторанти, хотели, кулинарни ателиета или собствен бизнес. Направете уверена крачка към своето кулинарно бъдеще. Средно училище Христо Ботев, село Габаре ви очаква. Тук талантът и вкусът се развиват. Нашето училище има 100 годишна история. Преживяло възходи и спадове, но съхранило традициите си. То не е застинало като на черно-бяла снимка, а се развива следвайки динамиката на времето. Контрастът е видим в уютните класни стаи, компютърните кабинети, светъл и просторен физкултурен салон. Учениците усвояват знания и умения, намират своите заложби и ги развиват. В нашето училище ще попаднете в прекрасна атмосфера на професионализъм. Избирайки да учите тук, ще имате възможност да усвоите тънкостите на професията готварство в оборудвани според всички изисквания бази. Старата кухня, което име вече е нарицателно, беше началото. Днес можем да се похвалим с нова втора база, още по-модерна и съвременна. В тях нашите учители и специалисти предават опита си, тънкостите при приготвянето на храната. Знания и умения и нещата се получават. Доказателство са завоюваните награди в състезание над превари. Последното предизвикателство беше Бургер Фест. Ние бяхме не само участници, но и домакини. Разбира се, представихме се достойно. Инстинкт, вкус и щипка въображение – това е рецептата. В съчетание с професионалната подготовка, която ще получите в нашето училище, ще бъдете конкурентно способни на пазара на труда. Ние не спираме да се предизвикваме. Започваме с вътрешно училищно състезание, забавно, ангажиращо и професионално, в което учениците превърнаха готвенето в изкуство. Очакваме ви заедно да изградим кулинарното ви бъдеще.